Оттам ни е репортажа. Казвам това на Антоанета Цонева, председател на Института за развитие на публичната среда, с която ще коментираме много ли са, какви са тези 84 партии, които поискаха да участват в местните избори. Доколкото разбирам по последни данни, 66 или 67 са тези, които ще участват. Другите са отрязани заради несъответствие в документите. При някой има направо фалшификация на подписи или пък несъответствие, ако трябва да сме по-любезни. Ще включим и шефа на ГРАО в разговора, главният директор на ГРАО Иван Гетов. И един друг въпрос, който възниква в цялото това море от кандидати за участие в изборите. Възможно ли е заради мъртви души в списъците да се стигне до някаква манипулация на резултатите, особено при изборите за президент? Добро утро първо. Добро утро. Откъде да започнем? От това, че имаме много отрязани, или е нормален броя да поискат 84 да участват и под 70 да получат регистрация? На миналите избори участваха 88 партии, сега 84 подадоха заявления. В момента всичко това е в процедура, защото някой може да реши да обжалва решението на ЦИК, но така или иначе определен брой партии ще отпаднат от състезанието. Но за сметка на това пък има и нови партии. Има партии, които са основани 2011. Кое е различното сега? На пръв поглед. Не бих казала, на първо четене няма някаква ясна тенденция, примерно много силна редукция или някаква промяна в нагласите на политическите играчи. Това, което аз виждам, е партиите по морето, за които ние традиционно с вас тук говорим, че има известна динамика, да речем коалиция Море, която се яви в Несебър, сега вече е партия Море, като тя е получила регистрация. Аз прегледах това решение, представлявана от един от двамата братя Диневи. От друга страна пък партия Дела, там конкурентната партия, не се явява изобщо. Тя, както сме коментирали, беше по своеобразен начин в Несебър погълната от ГЕРБ. Появяват се и други такива формации. Да речем, в Бургас също имаме нова партия, партия Бургас. Това е преобразувана коалиция, която се яви на изборите като коалиция Бургас, Ваклин Дойновски за Бургас, Стойновски за Бургас. От друга страна, там също има ново формирование, учредено юли месец около групата отцепници от ГЕРБ, около телевизия СКАТ, около собственика на телевизия СКАТ. Има ново формирование, Национален фронт за спасение на България. По морето се появяват интересни... По морето има динамика, местни коалиции, сега ги виждаме вече с партийни регистрации, така че там, където винаги сме коментирали тази тенденция, свързана с икономически мрежи, интерес, продължава да стои поне към този момент. Нека да видим и регистрацията на листите. Има ли нещо, от което трябва да се опасяваме и да бъдем внимателни на този етап? Вчера Яне Янев, например, каза, има милион фалшиви подписи, събрани от 50 призрачни партии. Той е изчислявал, че 15%, че от всички подписи представените в парламента партии са подали 15% от подписите. Всички останали до 100 са от други партии, които той така казва, че са фантоми. Какво мислите за това разминаване и така наречените мъртви души, хора, които няма да имат възможност да участват в изборите, защото са починали, това не е отразено в списъците, или защото са в чужбина и няма така или иначе не участват в изборите, но ГРАО изкарва техните имена. Тук възможна ли е някаква манипулация? Темата с мъртвите души е небезсмъртна. Се оказва за българските избори. Абсолютно вечно жива. Такива са правилата, за съжаление, които бяха разписани в изборния кодекс. В избирателните списъци се вписват всички, които имат избирателни права, но трябва да подчертаем, че там има едно изискване да бъдат заличени онези лица, които не са прибивали в България за последните 2 месеца, повече от последните 2 месеца преди изборния ден. Само че това пък не може да бъде направено коректно, защото няма достатъчно данни. Това трябва да става по заявление на лицето или служебно.
Поради това в списъците има около 1 милион. 1 милион. Потвърждава ли се тази огромна? Вижте, съотношението между броя на населението и броя на избирателите е ключово. Дори Венецианската комисия обърна внимание на това в своето становище. Какво имаме? Имаме около 7 милиона и 350 хиляди българи, преброени при последното преброяване, а в избирателните списъци 2009 година са около 7 милиона и 200 хиляди. В същото време, ако извадим населението, което е до 18 години, и вие ще видите, че това е 1 милион избиратели има, които във всички случаи са трайно в чужбина, емигрирали са, учат навън. Много по-малък е процента и броя на хората, които са починали, но да речем техните смъртни актове от чужбина не са достигнали не са отразени в базата данни. Какъв е проблема? Проблемът е, че когато имаш регистър на избирателите, т.е. ние нямаме регистър на избирателите, ние имаме такъв списък, изготвен от ГРАО, в който има избиратели, които няма да гласуват, е възможно корумпирани секционни комисии да упражнят вместо тях вод, да пуснат бюлетини, да отбележат ако имат, разбира се, достатъчно информация, техните лични данни и така нататък, да възпроизведат гласуване, което вече е манипулация. Затова навсякъде по света актуалният регистър на избирателите е ключов елемент от честността на изборния процес. Ние в България този въпрос не сме го решили, защото когато се дискутираше и обсъждаше изборния кодекс, изобщо беше отхвърлена възможността да направим някакви стъпки в тази посока, да изчистим списъците. Затова